Аля? Какво направи, а? Кажи. И там, точно там ще излетиш компютър. Там свети. Чакай само да направя някакво подобрение и ще пусна пак. Хайде. Ние пак сме съгласни. Добре, Александър. Алекс, ще танцуваш ли? Айде да видим как танцуваш. Кажи Наташа Даниелка. Увеличи го малко, това не може да се виж. Ами, сега ще видя. Мога. Защо тази? Ооо. Нищо. Защо тази? Не се прави така. Ще ми си беше. Как ми се отмоя, да? Добре ли ще дам, чакай се малко. Я спокойно. 8 е чашката, сега не е за ядене. Много съм плакал. Да, не можеш да Тати. И сега ти подавам. Как не използвия. да не докопаш. Обича това. Това много се Как да прави чудото? Ти имаш. Да. Аз за това изглеждам небрежно. Това изглежда небрежно. Само че ми се И мама да я снимаме. Само че ми се разкрива и тонката за звука. Ти превърна ми. Кажи здравей на камерата, мама. Кажи здравей. Ще кажеш? Викай камерата. Как Викай правиш? камерата. Викай камерата да дойде. Сега си хапвам. Защо ти това ще покаже? Здравей, как правиш ти тази? Я покажи как правиш здравей. Аре, че? Здравей, как правиш? Ехо. Здравей, как? Там. Я потом твоя мама. Да, да извършим работа.